It's me. Давай. Така, първо да ти питам тебе, как се казваш? Питка. Добре, значи, колко деца имаш? Така, Пенчета. Драганчо, Гошко, Ивайло. И Натан. Ивайло. Хасан Ибрахим. Преслава Славея, много съм моята. Над 50 са 100. Там некъде 100. Вземам по 1000 датски. Датски ли ще казваха? Добре, датска. И съм много богата циганка. Давай сега трябва. А ти тогава с колко мъже си спала? Труден въпрос. Как да се нарече? Спала съм с Борис. Спала съм с... Ма то всичките са от Борис, бе. Всичките са от Борис. Давай, той мамо се отхабнял пицка. Давай натам. Добре, така. Следващия въпрос е, къде си, ма? Аз съм от Дона. Съм от малата, ма. Аз съм от Долна Чипровица. Добре, така. Колко пари имаш за храна и какво ядете? Откъде го взимате? Така е сега. Имам по 1000 лева за храна, 1000 лева за дрехи, 1000 лева за дрехи, много други пари за други неща. Сега какво да кажем? Да, харчиме ги постойно. По 100 лева за храна, не по 1000 лева за храна. След това разбираме на хубавите продукти, на качествените продукти, разбираме на хубавите, разбираме на качествените, разбираме на хубавите продукти. Добре. Такова. Ровите ли по кофите? Как ще ровим по кофите, ма жена? Тъпа ли си? Как ще ровим по кофите? Аз съм скалодарка жена, как ще ровим по кофите? Добре. Така, следващия въпрос е, в Кочина ли живеете? Ти ненормална ли си, ма? Живея в Дисниленд, ма. Дисниленто! Да, Дисниленд, да, винтата. Добре. Ще записваш ли децата ти на училище и ти ходила ли си на училище? Аз бях само до втори клас. Какво да се каже? Не знам колко е. Питай ме каква задача ме пита. Колко е 9 по 3? 124? Не. Колко е 2 по 2? 8. Добре. Така, стига се задачите. Искам само да ми кажеш азбуката. А, Г, О, Н, У, Ю, Я, Г. Готово. Това ли е азбуката? Да. Добре. Колко месеца има годината? 20. Добре. Така Значи- сръб ми тук корасанче. Добре. Така. Не мляскайте, ако обичате. Така. Миете ли си зъбите? Като пак ще ги намърсиш. Що да ги минем, бе, жена? Добре. Защо? Кой те пита? Давай. Следващия въпрос е... Кой да мисля сега? В... Ти си новината, ма. Колко такова? Колко какво? Коя година е избухнала Априлското въстание? 1837. Толкова ли? Не. Добре. Коя година сме освободени от турско робство? 1838. Добре. Добре. Кой ни е такова? Кой ни е освободил? Хана Спарух. Не, това го знаеш. Добре. Така. Какво да ти питам, бе? Значи, децата ти... Какво? Ма грозна ли си според тебе? Да. Грозна си ти! Айде, давай. Грозни ли сте децата? Ти си грозна. Ти си грозна. Айде, давай. Ти си грозна. Ти си грозна, ма! Ти си грозна! Ще те почукам, ма. Стига! Отивай се къш! Това беше от нас. Това бяха новините. Ето и нашата репортерка. Здравейте. Ето ни микрофон. Така, това беше от новините. Днеска след обяд. В училище, както виждате, всичко е слънчево, морно. Както е винаги така.
И ще правим нов клип, другата седмица. Може днеска, може утре, не знам. Ще качвам нови клипове. Харесвайте ги. Това беше от новините на Цвети. И всичко е това. Довеждане!